Огънят е на голям фронт от около 10 км. Вятърът непрекъснато мени посоката му, а на място са над 20 противопожарни екипа, които се борят с стихията вече над 48 часа. Все още пожарът не е под контрол. Посока юго-исток и юг все още нямаме контрол над разпространението, въпреки че сега вятъра е почти нулев и разпространение на практика няма. Насочени са усилията ни основно в тези посоки по защита на селата Владимирово и Мадрец. От към село Полски градец посока Светлина този асфалтовия път е преграда. Ивиците, които направихме тук от западната страна на пожара, също свършиха добра работа, така че в две от посоките все още работим интензивно. Пожарът е в близост до един от рудниците на Мини Марица Исток и до военно поделение, но е ограничен да не стигне до там, както и до населените места. Надявам се днешния ден вече окончателно да приключат гасителните работи. Бих искала да благодаря на всички, които се включиха в гасението на този пожар, защото най-важното беше да опазим живота на хората. Огънят е тръгнал от изоставена Бадемова гора. Най-вероятно е причинен от човешка небрежност, но не се изключва и възможността той да е умишлен. Това ще установи разследването.